Ето, ангел Господен му се яви на сън и каза: Йосиф е син Давидов. Не бой се да приемеш Мария, жена си, защото заченалото се в нея е от Духа Светаго. И тя ще роди син и ще му наречеш името Исус, защото той ще спаси народа си от греховете му. А всичко това стана, за да се сбъдне реченото от Господа чрез пророка, който казва: Ето, девицата ще зачене в утробата си и ще роди син, и ще му нарекат името Емануил, което ще рече: С нас е Бог. Утре е неделя преди Рождество и в очакване на великата среща с Витлеемския богомладенец прочетох ви от първа глава на Светото Евангелие от Матея. Забързани в трескави приготовления за това как и къде ще посрещнем празника, в суетно търсене на най-хубави коледни подаръци, нека не забравяме най-важното. Бог става човек, Словото добива плът, невидимият става видим, Божият син става син човешки. Това е най-скъпият гост, който трябва да посрещнем и да настаним удобно в дома на сърцето си, а най-прелестният дар е нашата любов за идващия Христос. Аз съм Георги Милков, ето какво ще видите в религията днес. За изпитанията пред вярата в отиващата си година и молитва за новата 2022 година, епископ Пахомий Браницки, ректор на Софийската духовна семинария. Кой е автор на българския текст на една от най-известните коледни песни – Тиха нощ, свята нощ? В навечерието на празника на Свети Бонифаций, чието молитви са особено ценни при греха на алкохолизма. Разговор с отец Методий Корчев. В рубриката «Под едно небе» – как социалната кухня към църквата Свети Иван Рилски в Търговище храни хора от всякакви етноси и религии. Православен календар – житие на Свети Игнатий Богоносец. В навечерието на светлия празник деца и възрастни имат възможност да отправят една своеобразна молитва, докосвайки се до тайнството на едно необикновено рождение. Вижте за какво става дума. За пета поредна година в началото на рождественския пост и в навечерието на големия християнски празник се организира национален конкурс за рисунка «Рождество Христово». Негови инициатори са Ателие, галерия Арт Муза и с благословението на някой от столичните храмове. Тази година това е храм Свети Апостол Андрей Първозванни. Така деца от 3 до 19 години, както и възрастни, са приканени да се включат за участие в конкурса. Още от самото начало на инициативата това направиха мълчуганите от неделното училище на таз годишния храм Домакин, при това с голям ентусиазъм. Обявяването на конкурса Рождество Христово преди 5 години имаше за цел да възроди интереса към този празник, втория по важност в църквата, като идеята беше, освен да се нарисува празника, трябва да се проучи, трябва да се отвори Библията и други подходящи книги, за да се прочитат съответните текстове, но също така другата идея е и хората да дойдат и в храма чрез рисунката. Какво ще рисуваме днес, да? Рождество Христово. Точно така. Ще ви помоля да не говорим. Ами, миналия път с някой от вас започнахме да рисуваме Рождество Христово, други започват да рисуват сега. Искам преди да започнем да рисуваме и да оцветяваме, да ми кажете кой е най-важният образ, който трябва да присъства задължително в иконата. И във вашата рисунка. Да, кажи. Исус Христос. Така. Значи задължително започвате с младенеца Исус Христос. И какво трябва да не забравите да нарисувате около главата му? Как се казва тази светлина? Да. Кой ще каже? Ани? Ореол. Я ми кажете, кои са тези мъже с короните? На тази икона се вижда по-добре. Да, кажи. Образите са мъдреците, които носят подаръци за Исус Христос, а те са злато, смирна и ливан. Според мен, в последните години децата започват по-точно да разбират същността на празника и особено малките деца, когато го изобразяват в техните рисунки, виждаме една радост. Исус Христос, също Богородица, приличат на тях самите, на техни приятели, на техните
родители и го показват като един празник. Първата година получавахме повече рисунки с дядо Коледа, елхата, еленчета, зайчета, докато тази година вече рисунките са с едно целенасочено и според мен преживяно изобразяване на празника. Тази рисунка е по-различна от останалите, от всички къщи и неща, които рисуваме в училище. Тази рисунка ти дава радост. Тя те кара да се чувстваш щастлив. Тази рисунка е специална, защото не е само за мене, не е само за мама и тати, а тя ще се даде, може би, на благотворителност. Тази година с отец Делян решихме да включим рисунки от предишните 5 години за благотворителна кауза, като ги предоставим на базара. Идеята е децата от неделното училище ангажирани да направят някакви подаръчета, които ние оставяме заедно, разбира се, с родителите и с преподавателите, и оставяме който иска да мине и от хората и да си вземе. Умишлено не слагаме цени, за да може всеки, който каквото си хареса да си вземе и каквато сума прецени да остави в определени кутии поставяме. Най-важното е да учиме нашите деца на добродетели. От една страна да се трудят и след това да подарят труда си. Да подарят и да се научат да даряват. Най-важното за човека е да има добродетели, защото света минава със своите си особености и странности, а пък добродетелите остават и доброто след човека е най-много се помни. Аз много обичам да правя добро и като видя някой беден човек ми става тъжно. Затова днеска, като бяхме в автобуса и идвахме на тука към църквата, и имаше една баба и тя помоли за помощ и аз отидох и помогнах. Когато помогна на някой, съм чувала, че ако помогнеш на някой, винаги ще ти се върне обратно и ще получиш нещо добро в бъдеще. Аз почти всеки ден правя добро на някой, който не познавам, но за мен чувството е едно и също, както всеки ден, да съм щастлива, че съм помогнала на някой. Добро за мен означава, ако човека няма пари да си купи хляб, тези пари да отидат при него, той да си купи хляб. Всъщност Рождество Христово е един рожден ден на Бога, на Богочовека, на въплатилия се Христос, този, който ни дава тая радост. Независимо ние дали сме правени или неправени, независимо какви сме, той излива тая благодат върху нас. В студиото е Браницкият епископ Пахоми и ректор на Софийската духовна семинария. Добре дошли, ваше преосвещенство. Добре сме ви заварили. И благодарим, че приехте поканата за първото си интервю след хиротонията. Много благодаря и аз за поканата. Това е добър повод да се опитаме да направим равносметка. Каква беше изтичащата 2021 година за вас, за Българската православна църква? Както за целия свят, така и за България, печата на COVID-19 се отбеляза и на всички нас и живота ни беше съобразен, разбира се, и на нас като духовници, и като граждани. Живота ни се съобразяваше с това нещо. И църковния живот, и духовния живот се затрудняваше да бъдем в общение, защото в църквата знаем, че най-важното е да бъдем в общение, да живеем заедно, да може да се молим с една уста и с едно сърце пред Бога и да може да се приобщаваме с тялото и кръвта на нашия Господ Иисус Христос. Поради трудностите на пандемията, в това време от притеснение, от страх и от така все пак предпазливост, нещата бяха доста по-трудни. И живота на всички нас се отпечати този отпечатък на пандемията. А в мой личен план така имах и изпитания, изкушения, разбира се и благодатни преживявания, най-вече с това, че с решение на Светия Синод бях хиротонисан на 19 октомври в Рилската света обител за Браницки епископ. Така че имаше и благодатни и много и проблеми, и изпитания, защото немалко хора загубиха и живота си, и здравето си. Много и духовници, които ние познаваме и които обичаме. Така че
Господ изпрати едно изпитание, което ние трябва да извървиме по един правилен начин. На вас са ви поверени грижите за едни крехки, още неукрепнали създания. И в това си качество на ректор на духовната Софийска семинария, какви предизвикателства виждате? Какво ви очаква според вас? Това, което и в момента е трудно както за семинарията, така и въобще за образованието, след здравната система, образователната система е най-много засегната от пандемията и ни е изключително трудно да продължаваме по този начин да образоваме децата, особено в тези училища, където има практични занимания. Професионалните училища особено се затрудняват в този момент да извършват своите практични занимания с децата, така също и ние в Софийската духовна семинария, където много голяма част от живота преминава в практиката, това, което учат децата, да могат да го практикуват в храма. Намирайки се в дистанционна форма на обучение, практиката е невъзможна и за нас обучението е доста по-трудно преминава и резултатите са доста по-малки от това, което ние всичко желаеме. Предполагам, че това е във всички професионални училища, но и като цяло образованието доста буксува в тази насока. Слава Богу, сега децата са вече в присъствена форма, което нас ни радва и имаме възможност да сме заедно и самите те да могат да общуват, защото общуването, особено за децата, е изключително важно, а и за преподавателите, и за нас като духовници, да имаме близост с тях и за да могат и те да продължават и своя и духовен, и църковен живот. Ако обърнем взор пак към кризата, към изпитанието, към пандемията COVID-19, която наистина ни завладя и подчини живота ни, в началото на това изпитание, като че ли казвахме си, всички трябва да бъдем обединени, за да се спасим, защото всички сме в една лодка. И като че ли в началото имаше такива знаци. Хората се обединяваха. Обаче, колкото продължи тази работа и продължаваме да живеем в нея, нещата като че ли се обърнаха. Изглеждаме все по-разединени. И вече казваме, да, в една буря сме, ама май сме в различни лодки. Защо така? Какво ни очаква, ако продължим да се делим на хора в различни лодки, на християни, по-големи, по-малки, на нехристияни, на вакцинирани, невакцинирани. Омразата като че ли нараства. Не, отдавна един човек, само защото му направиха забележка за маска в автобуса, беше извадил оръжие и изпозастрелял хора. Чухме тая новина. Косните на дявола са много и хитростите, с които той успява да завладява човешките души и да ги води към погибел, отделяйки ги от Бога и от спасението, са изключително много. И на нас ни е необходимо много на духовен разум, за да можем да ги разбираме тези неща и да имаме изключително голяма любов, Христова любов към всеки един човек, за да бъдем, така да кажем, Христови и да допускаме всякакво мнение и да разбираме всеки един човек в неговите немощи, трудности, знания, разбирания. Разбира се, в конкретика за пандемията, за COVID-19, това е изключително медицински въпрос, който много от лекарите самите те спорят, нали, по този въпрос и относно начина на лечение, защото това е ново заболяване, въпроса за вакциниране, невакциниране на определени хора в определен период. Това са неща, които ние като хора, които не сме запознати с медицината в такава степен, не бихме могли да вземем твърда позиция. По-скоро може да се вслушваме в специалистите, които се занимават конкретно с това нещо и се изисква един духовен разум, за да може да разсъждаваме кое е необходимо за нас и кое е правилно точно за това, за да не се разделяме, за да не воюваме един срещу друг, както казахте и вие с този пример. Трябва да бъдем по-снисходителни и да проявяваме по-голяма любов и по-голямо отношение към всеки един човек, така както ни учи и сам Господ Иисус Христос,
защото в историята на света тази пандемия не е първата. Слава Богу, и медицината е напреднала, и отношението на хората е по-различно и въобще към хигиена и към всичко, така че мисля, че с Божията помощ ще може да се справим взаимно. Трябва да разсъждаваме в тази насока, да разбираме козните на дявола, но това няма да стане без да сме се запознали със свещеното писание и със учението на светите отци, за да можем да бъдем и ние дотолкова, доколкото като човеци, получавайки Божията благода, да се предпазваме от тези козни на дявола, които той непрекъснато иска да ни разделя, защото, както казахте и вие, ние се разделяме непрекъснато за всичко. Дали сме вакцинирали или не, и за всяко едно нещо, дали обичаме сладко или кисело, или топло или студено, ние винаги може да се разделяме. Въпросът обаче да проявяваме снисхождение и любов към ближния. Усещате ли, контактувайки с вашите питомци, макар че доскоро те, както казахте, бяха дистанционно и не са пред погледа ви денонощно, но сега вече са се върнали. В общуването с тях, усещате ли, че има и между тях такова разделение, че това, което се случва навсякъде в страната, пък и по света, им се отразява? Те са деца и бих казал, че слава Богу, при тях не чувствам такова нещо. Ако има някакви нюанси, то по-скоро са момент на външно влияние, защото е нормално за едни деца да се подвлияват от мнението на родителите си, на близките, на свои приятели. При нас децата са на пансион, живеят заедно, така че не чувствам някакъв да се повлияват от нещо и да се разделят, и смятам, че те се радват на това, че са заедно в момента, имат възможността. Да, когато трябва да се правят тестове, те по някакъв начин, примерно, роптаят, недоволстват, не желаят, изразяват някакво мнение, но това е моментно, докато някои от големите преподаватели, родители поговорят с тях и нещата си отиват по своя ред, за да могат да разберат, че образованието и общуването с тяхните съученици трябва да продължи по един нормален начин. В тая задруга, в този дух на общност, видяхме преди малко кадри от семинарията, спорта или извънкласни форми, кое според вас така ги кара да се чувстват като едно цяло най-вече? Живота заедно за семинарията е много важно, защото там израстват доста поколения деца. Идват от 8-ми клас до 12-ти клас, заварват други деца, докато те израснат. Това са много поколения и израстват много близки и с възможността да си бъдат приятели, да имат познанство от всякъде от България и много деца, които са от чужбина, защото ние имаме ученици от Молдова, от Албания, от Канада, от Северна Македония, и те си стават много близки и приятели. Разбира се, извън класните занимания са им по-интересни, са нещо, което впечатлява децата, кара ги да бъдат по-креативни. При нас се занимаваме и с иконопис, и с дърворезба, имаме физкултурен салон, където спортуват, така че всяко едно от децата намира нещо, което на него му е интересно, извън класните занимания да се занимава и така да му бъде наистина нещо, което да е допълнително и да го изгражда като човек, зависимост от неговите интереси, от неговата нагласа, от неговото желание, възпитание, от това, което родителите изискват от децата да се развиват, защото все пак това са деца, които имат нужда от някаква подкрепа, както и ние ги насърчаваме, защото някой път децата имат нужда от насърчаване, в каква посока трябва да тръгнат. Така е, наистина. По една друга тема. Папата беше наскоро в Кипър и в Гърция на посещение и призова, ще цитирам точно, да бъдат загърбени на страна абстрактните концепции, да се вземат предвид въпроса за благотворителността, взаимната помощ и така нататък. Какво мислите за това послание? Аз не съм проследил отиването на папата в Кипър и какво е казал. Ние следваме Евангелието, това, което Господ ни е завещал, че трябва да приглеждаме сираци, вдовици, да се грижим за всеки човек, който е в немощ. И свети Яков в своето послание казва, че когато дойде при вас брат или сестра, голи и гладни, за да покажеме истинската си вяра и делата си от вярата, трябва да ги нахраним и да ги пригледаме, защото ако само им кажеме мир
рвами ги изпратим, без да им дадем това, което е насъщно необходимото, нашата вяра и нашата вяра без дела е мъртва. Така че ние имаме това, което е завещано от нашия Господ, да вършим добро към всеки един човек и да проявяваме добродетелите. Това, което е като абстрактни концепции, аз не мога да се ангажирам какво е имал той в предвид. Защото това могат да бъдат някакви неща, които са мисли, идеи на човеци или на общество, могат да бъдат и учения, които са си догматични учения, примерно на църквата, които църквата не може да ги приема за абстрактни, тя ги приема за истински, които не може да отстъпи от тях. Те са запечатани от действието на Светия Дух и с кръвта на много мъченици, които са защитавали чистотата на вярата. На вечерието на този наистина толкова светъл, пресветъл празник Рождество, кое според вас е действително важното за християните? Аз мисля, че вие започнахте с евангелското четиво за това, което е най-важно за нас. Както виждаме, има и вече спорови и коментари за това дали този период да бъде наречен коледни празници, рождественски празници или празничен период или празничен сезон и така. За нас най-важното е да не ни откраднат Христос. Защото могат да ни отнемат елхите, могат да ни отнемат греяното вино, могат да ни отнемат корабийките, но не трябва да ни се отнема Христос. За нас важното е това. И вие казахте, четейки от Светото Евангелие, че Словото стана плът и живее между нас човеците. И това, което четем, е предречено и много отдавна, векове преди това, от свети пророк Исаия, и то се изпълнява в тези дни, идвайки и въплащавайки се нашия Господ Иисус Христос, раждайки се в Витлем, снисхождайки към човешкия род и давайки възможността човека да живее и следвайки Христос да стигне до спасението. Господ ни възвръща от онова достоинство, от което всъщност ние сме отпаднали. Така че трябва да, най-важното за нас е да мислим за Богомладенеца, за спасението на човешката душа, за изкуплението чрез него и мисля, че това ще е голямо утешение и спасение за всеки един човек. Каква е молитвата на епископ Пахоми в края на 2021 година и на прага на 2022? Ами от всичко това, което и до тук изговорихме, от всички тези притеснения, изпитания, които извървяваме, според мен най-важното, за което трябва да се молим, ние е разум. Ние виждаме, че и на управници, независимо на какви постове се намират, и за всеки един човек трябва да взима важни решения за живота, за здравето си, за собствените си, за близките си, за децата си и въобще всичко това, което ни заплашва в живота и в света. Най-важното за нас е да молиме Господ да ни дава разум, за да знаеме по какъв начин трябва да постъпваме по-натам. Благодаря ви и нека по молитвите ви, Владико, наистина Бог да ни дава разум. Бог да дава много разум, сили и спасение на всяка една човешка душа. Благодаря и аз за поканата. Българският текст на една от най-известните коледни песни «Тиха нощ, свята нощ» е написан от първата българска поетеса, преводачка и фолклористка Елена Мутева. Да видим един кратък видеоразказ за нея, подготвен с помощта на професор Владко Мордаров и колегите от предаването «Език мой». Елена Мутева е живяла и творила в зората на нашето възраждане. Тази година се навършват 196 години от нейното рождение. Това е първата българка, дръзнала да се заеме с книжовен труд. Живее едва 25 години, но оставя ярка следа в родната литература. През 1858 година в едно от много познатите през възраждането списания български книжици са отпечатани две стихотворения от Елена Стефанова Мутева. Първата образована българка, която наравно с мъжа дава своя влог в формирането на нашия ренесанс, както пишат за нея. Първата българска поетеса е родена вероятно през 1825 година в Калофер, в търговско семейство, което малко по-късно емигрира в Одеса, прогонено от кърджалийските нашествия. Там Елена Мутева учи и живее в обкръжението на братята си Димитър, Никола и Христо,
които са сред най-образованите българи за времето. Елена Мутева добре опознава руската литература, но особено важен за израстването ѝ е контактът ѝ с талантливи и образовани българи. През 40-те години на 19 век тя се включва в българския одески литературен кръжец заедно с Добри Чинтулов, Иван Богоров, Ботю Петков, Сава Филаретов. На нея Найден Геров, също член на кръжеца, посвещава стихотворения, поемата си «Стояни Рада», както и пътеписа «Писма от България». В много краткия си живот Елена Мутева проявява изключително живи книжовни интереси. Тя записва много народни песни, превежда и дори е възнамерявала да напише роман. Двете стихотворения «Бог» и «Басня», отпечатани скоро след смъртта й, доказват поетическата й дарба и умението й да използва богатството на родния език. По текста на поетесата Елена Мутева, песента «Тиха нощ, свята нощ» оживява на Рождество и в българските домове. Пели се я българските студенти и семинаристи в Одеса. След завръщането си в родината, те я донасят и пеят България. Ето и текстът на песента, предаден от Елена Мутева. Тиха нощ, свята нощ, вся земля в тишина. Витлеемската светла звезда, мъдрите кани от чужда страна, дето Христос се роди. Тиха нощ, свята нощ, на хвала песента, пеят ангели с радостен глас. Вест за спасение донасят до нас, ето Спасител дойде. Тиха нощ, свята нощ, пей земля с веселба. Богу във вишните да се даде, слава и почет от всякъде пей, мир завсегда на земли. В студиото е отец Методи Корчев, предстоятел на столичния храм Свети Николай Мирликийски Чудотворец в квартал Връбница. Добре дошли и ваше високо благовенство. Добре заварили. В навечерието на празника на Свети Бонифаций, да започнем оттам. Защо молитвите на този светия са особено ценни за тези, които са изпаднали в греха на алкохолизма, пък и други грехове и зависимости? Това може да видим от самото житие на Свети Бонифаций. Първо да отбележим, че има няколко светци с това име в календара на Православната църква. В случая говорим за този светец, който е просиял с мъченическа смърт в 290 година в град Тарс, бидейки римски гражданин. Или по-скоро бидейки слуга на знатна римлянка, изпратен в Мала Азия, за да намери свети мощи на мъченик, които да пренесе в Рим, в дома на своята господарка, където тя да съгради храм и там да бъде почитана от нея за закрилник на нейния дом. Тогава езичниците са продавали на християните много свети мощи. Да, изключително силно е било гонението, тъй като това са времената на Диоклетиан, годините на неговото управление, с най-силното гонение срещу Христовата църква и в малоазийските области е било най-голямо гонението срещу християните. Този слуга, бидейки верен на своята господарка, всъщност е имал този порок на пиянството. И не само това, че е обичал да прекалява с алкохола, но е имал и нечисти отношения със своята господарка. Така че, когато е бил изпращан от нея на тази мисия, той с подигравка е казал: ами, господарки, ако не мога да намеря други мощи, би ли приела моето тяло, ако то бъде измъчено и върнато тук, дали ще го приемеш с чест, с оглед начина на живот, който имали те двамата помежду си. И точно така става, пътувайки към Мала Азия, неговата съвест започна, бидейки християнин кръстен, започнал да се пробужда и когато стигнал всъщност в Тарс. Това е родния град на Свети апостол Павел, нали? Това е родния град на Свети апостол Павел, точно така. Стигайки вече града на Свети апостол Павел, той е бил взел решението в себе си, че трябва да поправи своя живот,
И то именно по начин, по който може само Господ да умие греха му. Един е на пиянството, другия на прелюбодейството. Така че неговото застъпничество, тъй като той точно така се случва в житието му и в живота реално, неговите другари, с които пътува, откупват след неговата мъченическа смърт тялото от езичниците и го пренасят на господарката им, която съгражда храм и където бива почитан свети Бонифаций като мъченик и изповедник на вярата, защото той със своето разкаяние и мъченическа кръв изкупва греховете, които е водил, греховния си начин на живот, който е водил преди това. Именно заради това неговите молитви са изключително силни пред Божия престол, защото той знае какво представлява този грях, как той унищожава човешката душа и как човек сам от себе си няма сили да преодолее зависимостта на алкохол или на който да е бил порок, вкоренил се в човешката душа. И затова църквата изключително почита този светец и има нарочна молитва към него, с която молим човек да бъде избавен от порока на алкохолизма или на другите зависимости, които в днешно съвремие ги има. Тези молитви се четат както от хора, които наистина са изпаднали в този грях на злоупотреба с алкохол, също и от хора, които са пристрастени към наркотици, доколкото знам. И затова да. По света толкова много центрове за алкохолизъм и лечение на наркомани са носят името на Свети Бонифаций. Всяка една молитва в църквата, с изключение на евхаристините молитви на Стата Литургия, могат да бъдат четени както от духовник, така и от мирянин. Молитвите към Свети Бонифаций съвсем спокойно може да бъде четена както от зависимият човек, така от неговите родители, приятели, от свещенството. Така че тази молитва е за всеобща употреба. Една ли е или има различни варианти на тази молитва? По принцип, всяка молитва в различните църковни общности има някакви вариации, така че без значение. Видях дори една молитва на свети Йоан Кронштадтски, също посветена на това. Да. По принцип, ние може дори с наши молитви да се помолим Господ да ни избави от порока на алкохолизма или на зависимостта, с която искаме да се преборим. И накрая винаги може да прибавим в нашата си лична молитва, която не е написана по някакъв образец, да добавим по молитвите на свети Бонифаций, по молитвите на свети Василий Велики или на някой друг светец, Господи, избави ни от тази зависимост, която мъчи душата ни. Вие, отче, имате поглед върху, защото се срещате с хората всеки ден. Защо според вас все повече се злоупотребява с алкохол, особено от млади хора? Знаете ли, свети цар Соломон казва, няма нищо ново под слънцето. Зависимостите на хората ги има от край време. Още от Стария Завет виждаме много пъти да са описани случаи, в които хората са прекалявали с пиене на вино или в по-късно време вече на концентрат или на някакви опияти. Всичко това е следствие на онази духовна празнота, която има в човешката душа. Ние знаем от физиката, че няма празно място и няма нещо, което да стои празно. Винаги на нещо, което изпразним, там влиза нещо друго. Светите отци казват, когато изхвърлим вярата от живота ни, тогава суеверие през вратата, тогава суеверието влиза през прозореца в живота на човека. Когато нямаме в сърцето ни Бога, когато не го познаваме, ние нямаме нито радостта, нито утехата в радостните и в трудните моменти. И тогава търсим тази радост и тази утеха някъде от друго място, някъде отвън. И тъй като примерите, които са около нас, винаги са ни подтикват, за съжаление, към това да се развесели човешкото сърце с алкохола,
и децата, виждайки примера на своите родители, които не могат да минат празник без непременно да има алкохол на трапезата, и дори те не го допускат, че може човек да се радва без алкохол, прибягват и те, по примера на своите родители, към алкохола. И когато един, два, три пъти вкусят от, за съжаление, от този път на доставяне на радост, после, за съжаление, много трудно да намерят друг път. Но всичкото това е защото сърцето им е празно. Тогава как е най-добре да се преборим с тия страсти? Скоро бях чул да се казва, че много по-добре е с Библия да се влиза в училище, отколкото с Библия да се влиза в затвор. Не зная кой го е казал, но е изключително прав. Тогава, когато започнем да облагородяваме сърцата на нашите деца с благодата Божия, с това да познават Бога, да знаят, че в Него има радост, в Него има утеха, в Него има помощ и за хубави, за лоши моменти, тогава много по-лесно децата биха имали някаква граница да не прескочат моралните норми, дори само от чист срам пред обществото. Срама днешно време, знаем, в нашето общество го няма. Така че тази бариера е паднала пред нашите деца. Но ако ние успеем да събудим някакво отношение към Бога в децата ни, то е съвсем естествена преграда е те да не направят, да не водят греховен живот, дали от страх това, че ще бъдат наказани от Бога заради техния начин на живот, дали пък от това да не наранят своите родители с поведението си. Дали от срам това, че когато трябва да отидат на изповед при свещеник, ще трябва да разкрият тези тайни на душата си, които те са се случили вече в живота им. Дали пък някои от тях, които биха заобичали истински Бога, не биха направили крачката към порока, заради това да не наранят Божията любов към тях, което е истинското християнско отношение от въздържанието на вършене на грехове. Така че има много възпитателни моменти в това, ако децата познават Бога и Неговите заповеди, да се въздържат от греховен начин на живот. Споменахте липсата на срам. Липсата на срам ли е най-тежката страст в наши дни? Или има ли въобще степенуване на грехопадението? Когато човек няма Бога в себе си, той няма как да има срам. От кого да се срамува? Виждаме, че в днешно време дори е модно човек да води греховен начин на живота и това да го проповядва и да го показва като модел на подражание. За степенуване винаги има степени на греховност, ако може така да кажем. Но ние, християните, не трябва да се вторачваме в това колко е тежък греха, който се върши. А трябва да се обърне внимание на това какво покаяние може да предизвикаме в човека, за да се обърне той към Бога. Тоест, не е важен греха, важно е нашето покаяние. Има в... Ето сега, след няколко дни, ще бъде празника на Рождество Христово. Свети Иероним, който е живял в пещерите на Витлеем, там където се е родил нашия младенец, има църковната история, разказва едно съновидение, в което той вижда младенеца пред себе си. И как хората му принасят дарове. И той застава пред него и казва: Господи, какво да ти принеса от себе си? Нямам злато, аз съм прост човек, който живее в тези пещери. И Господ му казва: принеси ми греховете си. Това е, което трябва винаги да бъде като пред нашия взор. Тоест, ако имаме пред очи Христос, ако имаме пред очи Неговия живот, то тогава няма защо да мислим какво би било, ако не сме с Христа.
Но ако нямаме пред очи Христа, тогава там стои цялата бълвотия на този свят, която ни се предлага като изкушение. Както всъщност става и в житието на свети Бонифаций, за който започнахме. Защото да. Като изчезнал, по същото време бил наказан, пък неговите приятели го дирили из града. И се очаквали, че той е в някой бардак. Да, и как мъченик този ли пияница и грешник? Но ето, че... Да, но виждаме, че Господ гледа винаги на сърце. И не трябва никога да слагаме дъмгата на някого, че бидейки велик грешник, той не заслужава спасение. Господ всеки един от нас е създал за спасение и за Царството Небесно. И всеки един от нас очаква да пренесе своето покаяние рано или късно. Дори в последния миг виждаме разбойника, един от разбойниците на кръста, буквално в последните мигове на неговия живот е пренесъл своето покаяние в живота на църквата. Има толкова много примери, в които, както и за свети Бонифаций, за когато говорим в момента. Какво пропускаме в умението си да водим духовен живот? Умеем ли всъщност да водим въобще духовен живот? Бихме умели, ако се опитваме. Проблем е, че не се опитваме. Проблем е, че пред нас стои лесното. Лесното е да сме в общение с приятелите, да сме в някаква нереална среда чрез мултимедиите, които имаме в джобовите си. За всичко друго намираме време, но не и за Бога. И в това е проблема. Защото ако човек успее 5 минути на ден, да не кажем 10, нека 5 минути от 24 часа намери за Бога, ще усети каква е сладостта от това да каже Господи. Защото това е най... И както се казва в един от акатистите на случайшия Исус, това е най-сладкото име, което човек може да произнесе, и това носи радост на човек, когато го осъзнава какво име произнася. Ако ние намерим 5 минути време в живота ни да се помолим на Господа, ще гледаме света с много по-различни очи. Няма да са розови очила, които ще сложим. Напротив, ще виждаме света в всичките му краски, от които повечето са черни, но пък това ще ни помогне да минаваме смело през този труден живот, който живеем така или иначе, изпъстрен с толкова изкушения тук. Отче, благодаря ви за този разговор. И аз благодаря. В рубриката Под едно небе днес историята е от Търговище. Там социалната кухня към църквата Свети Йоан Рилски храни бедни, възрастни и хора от всякакви етноси и религии. Тези, които познават отец Славчо Проданов, знаят, че могат да го открият или тук, в храма Свети Иван Рилски, или в социалната трапезария за бедни към него. А тя съществува вече четвърт век. В далечната 1996 година един от църковните настоятели, Пламен Ангелов, предложил към църквата да се отвори кухня за социално слаби от Търговище. Свещеникът прегърнал идеята и организирал всичко – от помещението и готвачките до дарителите. Средствата идват от спомоществователи. Хора, които не го правят, не правят тази благотворителност на сила. Нито по задължение, на тях Христос пее в сърцето им. Аз ги познавам. Тези хора 25 години вече не искат да им се знаят имената. Искам вече да спомена и най-щедрите дарители. Григор и Иван Иванови. И Пламен Ангелов. Тяхната лепта я виждаме и в строежа, и в ремонта на множество храмове в нашата духовна околя. Стотици хиляди левове, да не кажа и милион и повече. Защото църквите, храмовите бяха много изоставени. Как се обяснявате тяхното желание да останат анонимни? С тяхната скромност. Те са богати хора. Един е особен, много богат човек, но той е много скромен човек. Понеже ние сме смесен район
и по байрам курбаните тук в нашия град. Мюсюлмани също даряват. Мога да спомена две имена, които винаги са се отзовавали, когато наближат техните празници Хамди Елязов и Касим Дал. Имаме християни, имаме мюсюлмани, грижим се за всички еднакво. Защото любовта ни е една. Защото Бог е любов. Защото всички живееме под единия Бог. Кухнята към църквата на практика се помещава в кухнята на социалния патронаж в Търговище. Помещението е общинско, готвачките и счетоводителките също са на заплата в общината. Само че дарителите на църквата осигуряват хранителни продукти за още 60 души, освен вече обхванатите от социалните служби. А отец Славчо организира купуването на продуктите. Менюто е различно всеки ден. Днес има супа леща, ориз с гъби и кюфтенца. Често ли има месо за тези социално слаби хора? Да. Значи вторник и четвъртък е местна супата, пък понеделник, сряда и петък е местно второто. Благодарение на отец Славчо Проданов всички получават храна. Топъл обяд всеки ден. Дарителите са собственици на фирми. Благодарение на отчето помагат за изготвяне на храната, за закупуване на продуктите. Това е едно добро от тяхна страна за всички социално слаби и бедни, които са в Търговище. Обгрижваните хора в тази трапезария са болни, самотни, по някакъв начин изпаднали от системата и на ръба на оцеляването. За някой от тях тази храна е въпрос на живот и смърт. Гилтен е психично болна бивша бездомница. Идва всеки ден от далечен квартал на града, за да получи обяд за себе си и дъщеря си. Много е трудно, защото аз чак от вилата идвам. Да. От вилата? Да. Зато и с рейса идвам, четворката хващам и идвам. Благодарна ли сте на хората, които осигуряват тая храна? Много съм благодарна. Няколко коли разнасят останалата храна из кварталите на града. В ромската махала с дъщеря си и внука си живее 80-годишният пенсиониран учител Георги Димитров. И тримата с тежки заболявания преживяват с мизерни пенсии, а къщата заплашва да се срути отгоре им. За вас представлява ли голяма помощ тази храна? Ценно ли е, че я получавате? Но и ценно е. Защо? Защото не сме, те да се каже, най-долу в обществото, на ниската степен на обществото. Да, сме много, да. Чакаме. Всяка сутен тук чакаме. Защото аз вземам. Три пъти вземаме за мен, за дъщерята и за внука. Шофьорът от социалния патронаж Себахатин всеки ден вижда лицата на хората, които получават обяд от църквата. Толкова са благодарни, че въпреки недоимъка си понякога го черпят с бомбони. Човешките трагедии, с които се среща, постоянно го натъжават. Виждам, че наистина има нужда хората да получават ядене от по линия на църквата, даже от други организации. Много, много хора имат нужда от тази храна. Има ли голяма беднотия? Беднотия голяма. Мизерия. И мизерия. Просто вие видяхте и този адрес. Има и по-лоши адреси. Отец Славчо казва, че бедността нито е порок, нито е грях, но тя може да повлече мизерията и да отвори вратите към греха и към порока. Затова според него сме длъжни да помогнем на хората, които са с единия крак в греха, за да ги спасим. В името на Бог, който е един. На 20 декември църквата чества паметта на свети свещеномъченик Игнатий Богоносец. За него се разказва, че когато бил малко дете, а Господ живеел на земята с хората и ги учил, той и родителите му стоели сред народа и слушали Божиите слова. Като погледнал към тях, Господ повикал при себе си отрока Игнатий, изправил го пред народа, прегърнал го и го взел на ръце. Така свети Игнатий бил наречен Богоносец, защото бил носен на ръце от въплатения Бог, а също и защото носил Бога в сърцето си.
Отначало той бил ученик на свети Йоан Богослов. След това бил поставен от съвета на всички свети апостоли за епископ в Антиохия. Поемайки управлението на църквата, той проповядвал благочестието с апостолска ревност. Този богоносен архиерей бил добър ръководител на църковните чинове и съвършен служител на Христовите таинства, а после и мъченик, когато хвърлили на зверовете да бъде разкъсан. Честните останки на свети Игнатий Богоносец били пренесени със слава в Антиохия за защита на града и за изцеление на болните. Преди да се разделим, ви припомням, че утре от 9 часа сутринта по БНТ 2 може да гледате неделната литургия, която ще се излъчи директно от катедралния храм Света Неделя в София. А по БНТ 1 от 14.30 в неделя не пропускайте предаването Думът на вярата. Ето малко от него. Свети апостол Павел казва така: поради страх от смъртта пред цял живот бяхме подложени на робство. В днешно време обаче сякаш се наблюдава, поради страх от живота сме подложени на робство. Отец Георги Попов с обич към Бога и хората изгрижа за храмовете в селата Айдамир и Бабук, Силистренско. Във Варна е организиран духовно-просветен център в помощ на християните и семейството. Но предизвикателствата на новото време принуждават хората да търсят нови форми на общуване и разпространение на вярата в енорията. Ето как новите технологии са в помощ по време на пандемията. Заради COVID-пандемията Православната църква също се обърна към интернет технологиите и социалните мрежи. Добри практики вече има в Румъния, Гърция, Русия, а как стоят нещата в България? Във Варна, като част от програмата на Духовно-просветния център Свети Архангел Михаил, вече има разработен сайт, както и платформа за качване на клипове с беседи и проповеди. Оказва се, че във времето на пандемия човек може да превключи на друга скорост. Например, в своя забързан живот да се опита да намери време за себе си. Влизането в своята лична, например, тишина, ако мога така да се изразя, е от огромна важност. Но когато ние нямахме възможност да общуваме помежду си, да, се опитахме да се свържим с своите иноряши чрез социалните мрежи, чрез своя сайт, чрез нашия YouTube канал. Мисля, че в пастирската грижа беше много важно ние да намерим възможност да общуваме с хората и да говорим по един или по друг начин. В нашия YouTube канал вече имаме 400, даже повече видеа. И даже съвсем отскоро стартирахме един нов проект. Това са въведителни беседи за желаещите да приемат Светото Таинство Кръщение. Тоест, преди да се кръсти, човек да може да се запознае по-подробно с нашата вяра за това кой е Бог, кой е Исус Христос, що е църквата, например, и кой е човек и какъв е смисъла на живота му. Ние сме организирали сайт arkhangel.bg и той вече също предполага задаване на въпроси и директно общуване. Освен това, в нашата енория имаме специални групи в социалните мрежи, чрез които общуваме помежду си, организираме своя енорийски живот. Хората могат наистина директно да се свържат със свещеника. Знаете ли, обърканото време за някой може да е време на някакъв хаос и неяснота, и в което да възникват определени притеснения и страхове, а за някой може да е благодатно време. Време, в което наистина възникват въпросите. Когато ние сега излязохме поради ред причини от своя комфорт, неминуемо възникват въпроси. И младите най-често се задават въпроси. Ние срещаме при тях този необичаен нихилизъм, когато те не знаят какво да направят след като завършат училище, например, кой път да поемат, къде да кандидатства, нали, каква специалност да избере, и той сам трябва да вземе живота си в своите ръце, в този, нали, хаос и не категорично ориентиран свят, трябва да избере своя път. И аз мисля, че ние възрастните трябва да се опитаме да помогнем на младите, т.е. да вдъхнем
поне някакво доверие, църквата може да даде отговор на тези въпроси, защото тя има цялото учение, както за Бога, така и за човека. А в същото време и учението за света. И по какъв начин човек може да общува с Бог и с света и как да се отнася към самия себе си. Ето тези въпроси, на които ни трудно намираме отговори, дори в общообразователните програми, църквата може да намира отговор и чрез по различен начин да ги така принесе към хората по някакъв начин, да. И ние по тази причина се опитахме да станем по-достъпни. Чрез специални издания, чрез писанието, което имаме и което се издава с благословението на нашия митрополит, чрез интернет, защо не, и свещениците по този начин да комуникират. Света е много динамичен и ние трябва да сме в крак с това, което може да допринесе за по-ясно, по-динамично, по-конкретно и по-достъпно общуване. Така се разделяме. Може да гледате Религията днес и в интернет страницата на БНТ. Бъдете с нас в празничното ни издание следващата събота, точно в 15:30. Довиждане и Бог да пази България!